балерина, бе, да и ба, майка. Ама не са дръза топките, моите учени са дръжат. Чудо, майка ти да и ба. Ски съдята, бе, ски укъпеца. Царво, гащик. Какво си легнал там, бе? Какво си легнал, бе, ту да ти лека ножица, бе. Я става, бе, не мога да играе. Що изключи каналната телевизия, бе? Плати ли каналата? Платиха, бе. Я, гледай през прозореца. Кой той на покрива, бе? Я, скивито с магал края кабела. Магал! Пусти жицата, бе, мама ти цигла, дай, ба! Дай пушки, дечка! Ето се за татата пушката, пушката ще се спаля. Мълята ви, имам 23 сигарчета, глади ма чака до къщина. Мълята ви, пача и шето, ще са като рвета ми, мълята ви, не те да ме отрепи,